Аз от 2010 година много такъв начин познах брат Пламен, защото съм от дълги години в Сицилия. И значи един ден трябваше... О, ти си в Сицилия, да. Корлеоне. Като Корлеоне. Добре. Така, извинявам се малко, че съм с гласа. Така. И един ден трябваше да тръгвам за България със самолета. Така. Но почнаха да се случват много неща, просто се, странни неща. И се прибирам в квартирата ви и влизам пред интернета и само с няколко думички. Помощ от Бога. Значи излизат най-различни молитви и по средата някъде излиза това име на брат Пламен Петров. Така. Нищо не бех чула до тогава за, да, за вас. А беше ли християнка? Не. Не беше християнка? Не. След това даже съм писала. Така, да, там съм държала две заведения. Значи искам да прослава Бога, че чрез запознанството в интернета с брат Пламен Петров влезнах в молитвите и оттам нататък почнаха чудесата в моя живот. Защото и починах да ходя на църква интернационален. Значи оттам се събират всички. В момент, преди няколко седмици се върнах, даже на конференция в Бари ходихме. Че чрез интернета видя тия неща и получи много чудеса от Бога и се обърна към Христос, така ли? Да. Слава на Бога, да го благослови.